Привет, банда! Аз съм Руми, а вие гледате Get Weekend. Тази седмица сме на гости на комплекс Черна котка, където на 14 юли отново ще има Sun & Moon Pool Party. За атмосферата ще се погрижи диджеите Стивън, Хорхе Кортес и Антонио Сантос. Момичетата от балет Нова ще представят най-новата си хореография, а красавици от плажната полиция ще следят за доброто парти настроение. В случай, че нямате осигурен транспорт, може да разчитате на маршрутките, които ще тръгват на всеки половин час от автобусната спирка пред хотел Плиска в посока Пловдив. Партито започва точно в 18 часа, входът е 15 лева. КМСУ организират 12-я поред летен Open Air фестивал в Национален парк Битоша над Владая от 13 до 15 юли. Тридневният парти маратон под надслов Broken Balkans, освен народни диджеи, ще представи и гости от Гърция, Румъния, Турция, Сърбия, Македония, Хърватска, Англия и Норвегия. Цената за билетите се включва обособена денонощна къмпинг зона, охраняем паркинг, барове, семинари, приготвена на място храна, безплатни дърва за огрев и персонални пепелници. Билетите на предварителна продажба са 25 лева, на място 30. Повече информация за артистите и подробности около фестивала можете да разберете на сайта на организацията или във Facebook. Поредната среща на артисти, меломани и любители на алтернативна култура предстои от 13 до 16 юли на ежегодния фестивал Артмосферик, който ще се проведе над хижа Тръстена в Стара планина. С помощта на кристално чиста Function One система за доброто ви настроение ще се погрижат редица артисти, български и чуждестранни проекти и изпълнители. Сред гостите е и дългоочакваният у нас амбиент пионер А.С. Дана, както и италянецът Брандо Лупи. Музикалната програма ще бъде съпътствани от множество полезни лекции и работилници в сферата на екологията и устойчивото развитие. Ще има прожекции, перформанси, инсталации, както и други дейности в различните зони на фестивалното селце, като нощно кино и зони за йога и масажи. Цената на билетите до 12 юли е 40 лева, на място 50. Изходни точки са Гара Бов и Гара Лакатник. Повече информация може да разберете на artmospheric.org. Една от най-нашумелите групи в съвременната хардкор сцена Cruel Hand идва за първи път от нас на 14 юли. Концертът ще е в Mixtape 5. Безплатният културен гайд една седмица в София препоръча да посетите най-новият парк за планинско колоездене в Пампорово. Откриването е било посетено от над 200 байкари от страната и чужбина, а пък вие може да се подготвите за предстоящото от 20 до 22 състезания по планинско колоездене, но за това ще ви разкажем по-подробно в следващият ни брой. Каварна Рок ще се проведе между 13 и 15 юли, а в тази година програмата ще обърне внимание на класиките в жанровете. Първия ден са Dio Disciples, Glenn Hughes и Michael Schenker. Втората вечер ще посрещне Striper, Dolcan и Big Noise, които ще свирят със специалното участие на Себастиан Бах. Третата вечер е посветена на тежките рифове и мощни вокали. Ще видите Camelot, Rhapsody of Fire и Lizzy Borden. Тази неделя във Варна ще се състои 25-ти международен балетен фестивал, който ще продължи до 30 юли. Така че вадете пачките, цвичките и биноклите и напред към морската столица. Часът е 9, а това, което селектирахме за вас за предстоящия уикенд. Може да ни гледате всеки ден в ефира на Travel TV, както и онлайн. От мен много хубав и слънчев и летен уикенд и вие си знаете, правете каквото си искате.